Здравейте, мили българи! С огромно удоволствие искам да ви представя този нов YouTube канал с заявка, че няма да бъде обикновен и ви обещавам да бъде истински извор на духовно познание. Ако сте уморени от мъртви знания и лутане в търсене на истината за живота, то тук е вашето място. Всички осъзнаваме, че светът е различен и живеем в времена на преход. В ход е кулминацията на прехода от планетарен разум към галактически разум. Синхронизиране с галактическото съзнание, това е същността на прехода. Ние сме следващия стадий от еволюцията на новата космическа раса. Планетата завърши своето 26 хилядно въртене около оста си, с това обикновено се изместват полюсите. Слънцето завършва своя пореден цикъл от 4 оборота по 26 000 години, общо 104 000 години. Всички съзвездия на зодияка, в чийто кръг се намира нашата Слънчева система, са завършили пълния си цикъл от въртене и трансформация и се преместват на друго място, приемайки програма за нов цикъл на еволюция. Вълновият модул на космическото сътворение е 13,7 милиарда години. Сега се намираме в кулминацията на този процес на слънчевия живот и скоро ще навлезем в следващия цикъл от 13,7 милиарда години, който е цикълът на връщане към първичния източник на живот. Нашите древни предци са знаели къде се намират спрямо центъра на галактиката във всеки един момент от времето. Те били отлично запознати с астрономията. Много преди Галилей да открие въртенето на Земята около Слънцето, тъй като са следели циклите за период от 104 000 години. Това научаваме от записите на сребърните скрижали от зоряната книга на първородния род на Земята. И тук веднага възниква първия въпрос, който е: кой е първородния род и какъв е неговия произход? Предлагам тази тема да задълбочим в следващия ни епизод, в който съм поканила специално представител на първородния род за България, господин Иван Янкулов. Очаквайте още много интересни срещи, в които предстои да ви представя и източника на това знание. Затова искам да ви призова да следвате този канал. С огромна чест и благодарност за вас. Този епизод бе воден от мен, Галина Зафирова, холистичен терапевт и водещ. Благодаря ви за вниманието.